Ако се чудите дали XTB или Freedom24 е по-добрият избор, сте на правилното място. В това видео ще сравня и двамата брокери и ще ви помогна да решите кой може да ви подхожда най-добре. И ако мислите да отворите акаунт, ще намерите връзки към специални оферти в описанието подолу. Нека започваме. Първо, сигурността. XTB е листната на Варшавската фондова борса и е регулирана от водещи органи като FSA, FCA и SISEC. Клиентските средства се държат в отделни сметки, а фактът, че XTB е публична компания, добавя още един слой прозрачност. Freedom24 от друга страна е част от Freedom Holding Corp, компания листната на NASDAQ. Тя е регулирана в ЕС от SISEC и оперира съгласно правилата на MiFID II, което означава строги защити за инвеститорите. Клиентските средства също се държат в отделни сметки, а като листната компания Freedom24 публикува подробни финансови отчети. Така че по отношение на безопасността и двамата брокери са изключително прозрачни и добре регулирани, с допълнителното удобство да са публично търгувани. Сега нека разгледаме търговските платформи. XTB предлага платформа базирана на браузър, както и мобилни приложения за Android и iOS. Тя работи гладко и ви дава достъп до всички класически търговски инструменти, технически анализ, индикатори и инструменти за рисуване и изграждане на стратегии. За да отворите позиция, просто изберете актив, кликнете с десния бутон и изберете нова поръчка. Ще получите прост прозорец за поръчки, където можете да зададете размер на търговията, марж, вземане на печалба и стоп загуба. Freedom24, за разлика от това, се фокусира повече върху дългосрочно инвестиране. Неговата веб и мобилна платформа е проектирана за покупка и задържане на акции, ETF и облигации. Интерфейсът е прост и подходящ за начинаещи, но няма да намерите напреднали технически инструменти като в XTB. Уникалната характеристика на Freedom24 е достъпът до IPO-та на американските и европейските пазари, което повечето брокери не предлагат на търговците на дребно. Така че кое е по-доброто? Ако искате активно търгуване и анализ на графики, XTB е по-силният избор. Но ако сте по-интересувани от инвестиране в IPO-та и държане на дългосрочни позиции, Freedom24 е по-подходящият вариант. След това нека поговорим за депозити и тегления. В XTB просто превключвате към вашия реален акаунт и кликвате върху оранжевия бутон в долния ляв ъгъл. Можете да депозирате чрез карта, банков превод или местни платежни методи, в зависимост от вашата страна. Няма официален минимален депозит, но реалистично препоръчвам да започнете с поне $200. В Freedom24 депозитите са налични чрез банков превод и карта. Минималният депозит също е нисък – около 10 евро. Тегленията се обработват към вашата банкова сметка или карта, въпреки че може да отнемат 1 до 3 работни дни. XTB тук има предимство, тъй като ви позволява да отворите сметката си в повече валути, което означава, че спестявате от таксите за конвертиране, което ни води към таксите. XTB е един от най-евтините брокери на пазара. Разпространенията на Euro-US започват от 0,1 пункта, средно около 0,8. Акциите и ETF-те са без комисиона до 100 000 евро на месец, а над тази сума плащате само 0,2%. Обменът на валута е 0,5% и няма такси за тегляне. Freedom24 начислява около 2 юро за сделка плюс 0,2 USD за акция при покупка на американски акции и около 0,12% за акции от ЕС. Има и такса за съхранение от 0,5% годишно за държане на активи във вашия акаунт. Въпреки че не е най-евтиният брокер, плащате за достъп до IPO-та и глобални пазари. XTB е по-добрият избор, ако искате ниско бюджетно активно търговище с мощни инструменти. Freedom24 от друга страна е идеален за дългосрочни инвеститори, които искат да купуват акции, ETF-и и дори да имат достъп до IPO-та. Според нашето мнение, XTB излиза на първо място за търговци, докато Freedom24 блести за инвеститори. В описанието ще намерите линкове към специални оферти за двамата брокери, така че ги проверете, ако сте готови да започнете. А ако намерихте това видео за полезно, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала за повече подобно съдържание. Благодаря, че гледахте!